Здравейте, приятели! Време е за тази седмичният комплекс. В късният следобед на този слънчев ноемврийски ден използвам последните лъчи, за да мога да запиша тренировката си. Виждате, и домашният любимец също иска да ми прави компания. В днешната тренировка ще натоварим главно долните крайници и конкретно с упражненията бърпита, напади и скок напред, два назад. Трудно е да бъде обяснен с точен термин това упражнение, но ще видите за какво става въпрос. Ще ги комбинираме в интервали, наречени таблата, т.е. 20 секунди работа, 10 секунди почивка в 8 серии. Хубавото на тези упражнения е, че могат да бъдат изпълнявани и без допълнителни тежести и без допълнително оборудване. В случая аз ще изпълня тренировката в домашна обстановка, т.е. двора на къщата, в която живея. Време е за изпълнението на тренировката. Подготвил съм таймера, така че го стартирам и започваме с бърпитата. Готови? Вече доста се понатовари. Мога и да се завъртя. Четири рунда. Започваме пети. Три рунда. 6-7 рунда. Последен рунд. Край с бърпитата. 8 рунда. Свърши и почивката на 8-те рунда.